Здравейте, YouTube, аз съм Дарекс и днес ще поиграем малко само така наречения GTA San Andreas Multiplayer. Сега запалям колата си. Даката, може да го видите горе в чата, Даката ми е добър приятел и този сервер е бруталния, Drift Tower се казва. Няма много хора, аз съм полицай, приятеля Бив. И ако искате да влезете да играете с мен или самички, няма значение, ще има долу в описанието IP. Има IP, служите, аз запиша X на X. И това беше от мен, аз бях Дарекс и беше кратката реклама на Drift Tower, на добър сервер и в чат и в чата на ден ще е много голямо удоволствие да цъкаме с вас. Има Drift къде стена, тук ще изпадаме, точно тук ще изпадаме, без плана, ясно. Има Drift. Ето го Drift 2. И Drift 3. И това е Drift. Това е Drift. Къде да кажа? Има Drift 4. Доколко да имаш Drift 5. Това е за парвиране. Не парвиране, казваш ли? Обикалят от него много трудно. Drift 6. Това е пак такова, обаче по-голямо. Drift 7. Той обикаля, че това е сякаш по-лесно, повече обикаля. Drift 8. Пак така, обикаля се. Drift 9. Обаче Drift 10 Drift 10 е на полицейския отряд. Drift 11. Но Drift 12 е на плажа. Drift 13. Не знам къде се дрифти, обаче както и други се дрифти. Drift 14. Тук идем на Drift. С Инфернус няма как да се дрифти. В принцип е 4 за 3 се дрифти. Drift 15. Drift 15 е такъв. Не виждам къде е Drift, обаче всяко сме да има Drift. Drift 16. Като е Drift Pink, те се казва, защото паниш да имаш, заминаваш на Drift 17, това е също на който без да се връж. Drift 18. Тук е тръгнати, тук ще дрифтите. Drift 19. Тук е Drift. Drift 19. Drift 20 има ли? Тук надолу. Нагоре и надолу. Юху! Drift 21 има ли? Няма.
Значи дрифтът е до 20. Забавлявайте се, ако ви е харесал, лекнете клипа, пък ако не ви е харесал и се решава, че може да дадете палец надолу. Да се сабскрайбнете и това беше от мен, аз бях Дарекс и до мен беше Drift Power. Ще има... само ще ви кажа нещо. Чай да слезем. Сега ще гръмна. Сега слезем надолу. Вех тук колието. Стрит, LAG, Flash, Джестер, Султан, Уранус. Не го знаех. Тук са супер яки колите. Трябва да се спална нещо. И той беше от мен. Чао!